Здрасти хора! Трети ден, трета абонаментна кутия. Да, знам, може би вече ви омръзна от тях, но какво да направя, че всичките дойдоха по едно и също време? Това е Love Lula кутията, която е от Англия, която ви показвах миналия месец. Малко ми се налага да снимам с телефона и на изкуствена светлина, така че съжалявам, ако качеството не е достатъчно добро, но набързо ще ви покажа какво има вътре. Хвърлих един поглед в интернет какво има, но не съм чела много неща за продуктите, така че извинете ако мърморя, но и аз не съм много наясно. Това е картончето, което обявява 20% отстъпка с следният код на продуктите, които са вътре. И от другата страна има много кратка информация и това е съдържанието, което има в моята кутия. Най-голямото нещо, което виждам, Baum Face Balm и се води Fragrance Free Face Balm, което е буквално балсам за лице и доколкото разбрах, това е нещо като многофункционален балсам, т.е. става за крем за лице, за суха кожа, за балсам за устни. Пише, че се разтапя в контакт с кожата, е задължителна за чувствителна кожа. Не познавам нито една от марките, които са вътре, така че не бих могла да кажа дали ми харесват или не. Следващото нещо, което виждам, те са две малки бутилчици, продукти на една и съща марка. Марката се казва Саач. Това жълтото е душгел, а това червеното е шампуан. Душгелът е с мента и розмарин, 100% натурални активни съставки. Масло от розмарин, ментово масло, измиващи съставки, между които няма сулфат. До сега не съм ползвала душгел без сулфати. Шампуанчето е с босилек, хибискус и мента. Пак cruelty free vegan. Има също така бадемово олио, кокосово мляко. И двете изглеждат прекрасно и са в един не лош размер. Достатъчно за да се изпробват и да се види някакво впечатление от тях. Също така вътре виждам е балсам за устни на марката Joik Super Moisturizing Lip Balm with Orange Essential Oil. Портокал. Приятели са ми портокал. Естествено, че ще ми хареса. Марката, както казах, ми е непозната. За него пише вкусно и изцяло натурално балсамче за устни, за подхранване на устните и ги оставя silky smooth и delicate shine. Разбрахте ли нещо от това превод? Аз никога не отказвам балсамчета за устни, особено такива, които са с портокал, особено натурални и особено от марки, които не съм пробвала. И останалите две неща са на марката Nat Origin. Цял пълен размер молив за очи, който мисля, че ми се паднал в черен цвят, което е супер. И това малкото, не знам какво е. Значи за молива за очи пише, че е силно пигментиран, с хипоалергенен, богат на пчелен восък, нанася се гладко и има заздравяващи свойства, какви са пък тия хилинг properties на молива. Много интересно. След малко ще го отворя да видя колко ми е добра пигментацията, но като цяло размерът е пълен, което мен много ми харесва и ми харесва, че има декоративна козметика. И другото мъничко нещо, което е 4 мл пробичка, е крем за ръце и ногти, който се абсорбира лесно, не е лепкав, натурално решение за сухи ръце, с подхранващи свойства на Red Aglaé, не знам какво е, но е пак с натурални съставки, мостичка на кремче за ръце. Това са всички неща в кутията. Аз съм супер доволна, защото имаме неща за лице, за коса, за ръце и за декоративна козметика. Имаме от любимите ми балсам за устни. Този крем е доста така добро количество. Надявам се да ви е било интересно. Ако ви харесва кутията, линк за поръчка има в описанието под видеото, както и как става номер с поръчката, ако искате да ви излезе по-евтино доставката. Това е от мен за днес. Благодаря ви, че гледахте. Аз отивам да ги развом и да ги помириша. Чао, чао и лек ден, лека вечер от мен.